Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал Приказки и поезия. Днес ще се запознаем с един от най-големите мюсюлмански празници – Рамазан Байрам. И така, от колко време се празнува този религиозен празник? Този ден се празнува от началото на мюсюлманската религия през 624-та. Рамазан Байрамът се нарича още Шекер Байрам. А заедно с Курбан Байрамът са най-важните мюсюлмански празници през годината. Кога, на кой ден се празнува точно този празник? Винаги в началото на мюсюлманския месец Шауал. Понеже календарът, по който се водят вярващите, е лунарен, а не слънчев, всяка година се получава разлика от 11 дни. Тоест лунарната година е 11 дни по-къса. Тази година, 2022, той се пада на 2 май. По време на Рамазана се пости. Цял ден не се яде, пие нищо и се отправят молитви към Бога. Постенето продължава един месец. Разрешено е да се яде и пие след като залезе слънцето. Ако Рамазанът е през зимата, е по-лесно да се спазва, понеже дните са по-къси. От поста са освободени децата, болните и възрастните хора. Трето, какъв е смисълът на този празник? Празникът прославя всемогъществото на Аллах и дава възможност хората да се сдобрят помежду си, тъй като на този ден се иска прошка. Истинските вярващи се познават по способността им да прощават. Синхронът между думи и дела не бива да се нарушава. Четвърто, какви са ритуалите на този ден? Шекер Байрамът продължава 3 дни. В мюсюлманските държави официалните почивни дни са от 2 до 4 дена. На този ден се събира милостиня и се ходи на джамия. Денят започва с молитва Байрам намаз, после се сяда около трапезата. Обикновено хората обличат най-новите си дрехи и ходят на джамия. След службата отиват на гости първо при едните родители. Целуват ръка на възрастните и им искат прошка. Това е денят на опрощението. На другия ден се гостува на другите родители. Жените отрупват масите с много сладки ястия. Най-типичните са баклава с орехи и домашно приготвена халва. Не липсват, разбира се, лукумът и корабийките. Шекер Байрамът е вторият най-важен мюсюлмански празник през годината. Посланието е да се обичаме и си прощаваме грешките. Това бяха няколко интересни факти за Рамазан Байрам. За нови клипове се абонирайте. Бъдете здрави и усмихнати!